За щети нема що да питате. Значи трябваше да дойдете после другия ден, значи. После понеделник и вторник ще беше не времето, да дойдат, да снимате полето и тогава да дадате на телевизия. Значи това беше огромна щета. Хали, цели оранжери, изкубени от земната нивата празна, дигнено въздуху, значи железа, найлон, се е сусвиено. И накрая тази цена шо е, никой не го пита земеделците. Тази цена не може да обстанем. Защо ли? Да се навратам назад малко. Зелката нямаше цена. Домата исто така беше без цена. Тази цена ти 25 динара и 15 и 20 динара, почнаваме се от 40-35 нещо, значи за домата това общо не отговаря. Нема цена. Сега я курта откупия, сега почнуваме, не знаем как се отвива, ама как ще се следа ситуацията, те ще работят. Не само градинарето, да вземем сега компирите ще произведат, без цена. Некъде бех на кванташка, купих с компир увозен, а нашия компир стои тук. Значи 15-20 динари. А с оглед дека стварно е високи температури, како го заштитувате производството? Бидејќи пак треба нещо да се вложи допълнително. Я що се вложило, значи се пръска или мрежа, ставаме връзнајломо до сгоре връз халта, накнедно, зелена мрежа, или па взиме тази хидрантна варчо, одеме со машините пръскачките, да ги засенеш. И ке вадиш на всеки трети, четвърти ден, за да не изгоре чушките, и па има изгорни чушки. Никой не напита на 50 степена како ние одеме да работиме, а после как е цялата 15-20 динара, никой не иде горе от владата или министър за земеделие да дойде да каже, чек бе тази земеделец как се обстане. 100 динара едно кило бензин и над плайкаме бе, момци. 100 динара, а не напита ние, сите се крият, викат, жешко изгореме, а ние одеме на нивата. Аз сам по-рано и 10 сатки, сега трябва да седнем да го наредам на жешкото. Мислям, се е уредо. Я за можда магазините, шо ние носим робота, не го виновни. Значи тук трябва да не защити държавата. Да не защити. Не ли грилата ти това тук да го дадеш, за да го произведеш, знаеш колко има вложено. И да го дадеш, и накрая ќе биде 20 динара, 25. Аз се слагам. И мало години, ко не оде, уше малче, ко не оде робота, значи някаква култура няма да има цена. Например, ако зелката няма цена, доматите има цена, пиперки има цена, ќе се покриме. Ама сега, защо ли аз се обвина от държавата? И вие пратите ситуация, значи нито една гранка не оде. Да са сточарето, млекото 20 динара, а сирното продава 40 до 6 динари. 400 до 600 динара, едно кило сирна, 20 динара млеко. Некои ще чуват, в селото има бици, чуват, нема на кой да ги даде. И му кажали, ако сакаш да ги продаш само нашата община, Струмица, от друга община не смеш да ги продаш. Дека нека излезе. Нека само дойде от владата да закараме един ден со мен, например, ке го изтурам, перо жеант кереда, и аз трябва да отнесам мотора да вада там на нива. Да го пущам да тура мотора и да седя там на сънто да видя како.